Здравейте на всички, аз съм на мини даунхил, класическата пътечка и след малко започвам да се спускам. Тук е прекрасно днеска време, много хубаво. Здрасти, един дядо тук в Дария, от Карлайка. И така, започва се. Всичко е окей, дано да няма хора надолу, но ще внимавам все пак. Здравейте! Yeah! Уу! Ей, много яко! Вархарско. Много ми хареса този път. Беше супер. Много ми хареса тази тренировка. Много скоростна. И технична. Thank you.
Ще махарат.